Здравейте и от мен. Искам да благодаря първо на нашите любезни домакини, община Коиндичи, за поканата, която беше отправена към нас да бъдем партньори в проекта Джогъл. Разбира се, благодарности за цялата подготовка на проекта, за конференциите, които се проведаха, за добрите практики, които се споделиха и разбира се за доброто партньорство с приятелски взаимоотношения. Обедена съм като партньор по проекта, че тази наша взаимоотношения, които са добри, ще продължат и за в бъдеще и ще има надграждане на нашия проект. Темата за концепцията за героя на модерното време ще дам думата на съдия Филипова в районния съд в град Берковица. Благодаря ви. Благодаря и аз. Обществото винаги е имало нужда от своите герои. Тяхното присъствие изгражда и утвърждава вече изградените морални ценности на хората. Същевременно тяхното присъствие създава вяра и надежда в хората за тържеството на доброто и справедливостта. Различните времена имат своите различни герои. Промяната в всяка обществено-икономическа и социална действителност ражда нуждата от съответните герои. Всеки народ има също своите екзотични национални герои, както например вашите Фалконе и Борселино. Но глобализацията, контакта между отделните народи, тяхното все по-близко сътрудничество ражда необходимостта от мултинационални герои. Престъпността е голям проблем за всяко общество. Борбата с престъпността е приоритет на обществото. Само един аспект ще разгледаме в нашето изложение. Живеем в общество на консуматори, където всеки един от нас очаква, че справянето с престъпността е задача на определена структура, на определена институция, но престъпността се характеризира с арогантност, организираност, с тежки последици, както за обществото, така и за всеки един отделен човек, който е жертва на отделното престъпление. Престъплението винаги е човешка дейност. Затова нашето мнение е, че справянето с престъпността би следвало да се предхожда от една превенция. Именно за това много важна е работата с децата и с подрастващото поколение. Изграждането на ценности в тях, изграждането на нетърпимост към несправедливостите и злоупотребите в обществото, изграждането на респект към установения законов ред, в крайна сметка ще доведе до едно справяне с престъпността в бъдеще. Отговорността за всичко това е наша и в този смисъл във всеки един от нас има по един герой. Благодаря ви!